Здравейте хора и добре дошли на още един клип от мен Вах Казино. Днес сме на бонус хънт и успяхме да хванем доста скатерчета с 300 лева депозит. Някои са на 1 лев, някои са на 40 стотинки, някои на 80. Въобще не помня кое какво съм фащал, трябваше да запиша. Но няма нищо. Започваме с релиз The Kraken играта. Играем днес в Слотино. И като цяло този скатер доста лесно го даде. Повечето скатери бяха супер лесни. Само Sweet Bonanza 1000 ме измъчи и то много ме измъчи. И така да видим какво ще стане тук. Сега, доколкото разбрах, тук трябва да избирам ковчежи. Тайри без звука къде е? Нещо го върти. Да, дойде звука. Окей. Е, това средното ще избера. Изберете съндък. Пак средното ще избера. Ото това е някакъв бонус с съндък. Ясно. Сега ще я съберете сигурно. А, не. Стакват се, прибери. Да. 9,20. Еми, това ни беше бонуса. Аз въобще нямах си на представа, че съм фанал такъв бонус с чест. Не помна. Две вратки да я направим. И отиваме към... коя беше следващата игра? Hercules and Pegasus. Така. Така, започваме. То веднага тръгна, без звук, без нищо. Скатера започна. Нямам си на представа какво трябва да се падат тук. Някакви лайлдове тук адет. Не знам, лайлдове ли трябва да фащаме? Hercules ли? Нямам представа. Защо нямам все още Wilds? О, ма то даже няма и фри спинс никъде. Не пише колко спина. Трябва просто да стане нещо ли как? Въобще не разбирам какво се случва тук. Тая игра. Само малко да й намалим звука. Някакви лайлдове прибира, обаче... Къде са ни фри спиновете? Нямам представа. Колбичка. Добре. Сега ни добавя 10 лайлда. Айде дай колбичка пак. Колбичка ни трябва, бе. Ето я колбичката. Браво, 15 лайлда. Добре, ясно. Разбирам какво се случва. И накрая, като стигнем до края, тогава ще ни ги колекне. Обаче трябва да... разбирам. Трябва да ни дава колбички или да стигнем до 50 колбички и чак тогава да ги прибере. Ето. Дано да ни прибере сега. Защото ако вземем още една колбичка и директно прибира... Добре, това ще е добре. Това трябва да е добре. На 80 стотинки сигурно ще плаща доста. Не, 43. Добре, помислих си, защото отпред имаше премиум символ. Викам, това ще е сигурно брутално, но предполагам, че и колбичката е сега следващия спин ще ни я даде, може би. Не. Добре. Дай, лайлдове, бе. 50 лайлда имаме в момента. Моля те. Можеш да направиш брутален екран. Айде бе. Ето я колбичката, добре. Тая игра почти 100x върза. Което е... Добре, нямах си на представа какъв е бонуса. Оказа се, готин бонус. Въртим 2 пъти за късмет. След като сме свършили бонуса, може да не вкара в още един, ли се знае. Вкара в още един. Браво бе, в Pegasus. Ето заради това винаги трябва да се върти след като ви вкара в бонуса, само че тук... ясно. Добре, ние сме фанали по-хубавия бонус. Pegasus е явно по-слабичкия, защото сега тук всички уинове може само по 5 да ги умножи, т.е. трябва да прави доста хубави врътки играта. Ето я първата колбичка, по 2 всички уинове. Но като гледам, тук няма много сериозни печалби. Да, и сега това трябва да го умножи по 2. Добре, това е по 2. Окей, тук може пак да направи 100x. Няма да
Да се отчаявам. Добре. Да видим дали ще успеем да избием баланса. Тук може да си останете половин час. Буквално това му е явно потенциала на този бонус. Защото без колбички... О, тук няма ли линия? Няма. Ау, да беше отгоре лайода, ще да стане уникат направо. Дай още една колбичка да преминем към следващото ниво. Към 3. Добре, 21 лева за сега. Приятна игра. Минахме на 3. Приятна игричка. Сега тук можеш да правиш линии колкото си искаш, ти позволявам, без да даваш колби. Не давай колби. Айде, до четворката можеш да стигнеш, петичката, то е едно и също, дали сме 4 или по 5, просто искам тук хубави линийки. Оп, ейх. Трябваше да продължи това да накрая. Джакове тук фанахме. Оп, ей, това можеше да продължи цял екран да направи, бе. Добре, де. Той пак плаща добре, 48. Добре, аз си помислих, че ще е доста по-малко. Добре, вече минахме 100x, даде и колбичката на 5, въобще не успях да я видя. Айде сега тук цял екран. Хайде, можеш да го направиш цял екран. Искаме Pegasus. Айде, Pegasus, давай. Добре. Ами, като цяло, като за безплатен, буквално бонус от 3 завъртания след миналата игра, просто перфектен. Правим още малко завъртания. Тук имаше даже голяма печалба, доколкото видях. Правим до 185 завъртания. Още, даде някакъв фичър. Това на Pegasus фичъра ли? Какво е това? Избирам си свитък. Добре, той е вдясно. Бонус! Пак фанахме бонус, хора. Какво се случва с тази игра? Буквално я върта след скатера. Айде Херкулес. Херкулес искаме. Бонуса май е по-хубав Херкулес, не Pegasus. Какво става сега в такъв случай? Хванахме и Херкулес, и Pegasus. Имаме и от двете страни. Боже. Да, имаме и от двете страни. Сега хем ще ни дава уайлдове, хем по екс. Оле, къде е потенциала на тази игра? Какъв огромен потенциал има. Добре, сега имаме и уайлдове допълнителни. 10 уайлда, по 2 всички уинове. Хубавото нещо е, че фащаме бонуса нагоре-долу до бърза лок. Сега сме с 15 уайлда и по 2. Само, че не виждам линии, което ме притеснява това да не е бейт бонус. Да, без линийки няма да се разберем. Много малко линии. Тук може буквално да ни изкърти муцуната тази игра. Ако ги нареди както трябва нещата. Примерно 50 лайлда с по 5x, това ще е уникално. Добре. Харесва ми, че фащаме пак безплатен бонус. Имаме още да минем колко игри. Много игри имаме още да минем. 25 лайлда по 2, добре. Само да пуска лайлдовете без колбички. Не искаме колбички вече. Искаме колбички за по 5 всичките уинове, които са. Добре, а какво ще стане примерно, ако тук свърши колбичката, а там не е свършила от другата страна? В смисъл, ако тук събере максимално лайлдовете, а пък тук не е дал колбичка за това. Дали ще спре играта пак? Тук трябваше петица, бе, виж за едно. Майко, за една петичка не можахме да вържим Херкулес. Добре, за сега вървим доста в добра посока. Лайлд линии също няма да са излишни. Добре, тя всяка врътка прави линия, което е страхотно. Давай още лайлдове така. Почти 100x стигнахме отново. Това като хванеш факта, че сме направили врътки просто след играта.
или го е дал, е уникално. Тук е някоя друга троичица. И това буквално може да продължи половин час, докато не ни дава колбички тук. Добре, ето я колбичката по... Колко стават? По 3. Мисля, че бяха, да. Всички победи стават по 3. Ето тук сега може да има огромен потенциал, може да извади. Добре, колбичка за лайлдове е това, нали така? Добре, сега сме с 50 лайлда по 3. Тук може да стане гърмеш яко. Моля те, направи някакъв хубав екран. Да видим и ние. Колбичката даде. Сега събираме бонуса, да, събираме. Събираме бонуса. Добре, пак 100x. Бонус почти сме в началото на баланса, което е страхотно. Правим още две врътки. 3 до 265 ще изравна. Може да фанем още някакъв бонус. Нищо не се знае. И преминаваме към следващата игра. Това като гледам хора ще е успешен бонус хънт, защото сме си почти в началото на баланса. Още имаме да изиграем супер много игри. Тук този скатер беше супер лесен, така че не очаквам абсолютно нищо специално от него. Но да видим. Буквално трета или четвърта врътка и успя да ми даде скатер. Да, двете празни врътки, както винаги. Добре, бобчетата ще фани. Айде, още ни трябват. С тея нищо няма да направим с тях. Скрина ни е по средата. Червенки. Добре, вързахме ги червенките. Сега ни трябва ретригър. Тук ретригър. Няма. Той ще е много слаб. То се усеща, че ще е просто уникално слаб този скатер. Така. Тук вързах червенки, може би. Добре, червенки фанахме. Бобчета, нещо. Добре. Десля, писа. Това даже не знам колко екс е. И последна вратка. Добре. Общо взето. Тук върза нещо. Добре. 25. Може 100x да ги вържиш. Хайде. Добре. Не можа да вържи 100x. Но горе-долу. Добре. Като за миналите игри страхотен беше. Изравняваме до 280. И отиваме на следващата игра, която е Big Bass, който го даде супер лесно, между другото. Този бонус беше просто супер лесен. 4 въртки и той. Просто днеска реално игрите решиха да ми дават бонуси. Иначе по принцип, ако беше някой друг ден, сигурно един бонус нямаше да сме фанали. Secrets of the Golden Lake бонус, между другото, никога не съм го фащал. Тук го фанахме на 50 стотинки. Сега ни трябват рибари и рибки съответно. Но като го гледам за лесен бонус, може би и един рибар моли, но остане на 0. Добре, ето го първия рибар, 6 лева. Окей. Втория рибар, може и да няма, като гледам. Дай тук един рибар. Добре, като за скатера на четвърта врътка, бих казал добре, нека да направим, само че ще го изпраскаме целия скатер сега по едно левче врътки. Така, хоп. Дай го. Добре, не можа да го даде. Отиваме на Sweet Bonanza 1000, която ме измъчи супер много. Тук на колко го фанахме? На 50. На 50 стотинки. Да, с общо взето на 40 стотинки с допълнителен шанс за хващане. С кам бутона, както му се вика. Айде дай ексове малко. Добре, това по 2x. Тук можеше да стане нещо, обаче 4-10 ги пропускаме. Това пропускаме. Така.
Хайде ли тригър поне? Добре. За сега скатер е отвратителен просто. Тук трябва ексове. Ексове трябва още да дадеш. По 3x не ми върши работа. И последна врътка. 15x. Добре. Тук ще фанем малка... и 20x. Добре. Какво става? Давай, върти още. Последната врътка гръмна. Буквално последната врътка гръмна. Това колко е? Добре, 200. 200 и колко екс писа играта. Супер. Оля, аз забравям от отдей да пише ексовете, бе, човек. Колко екс е дал. Ужас. Добре, вече сме официално в печеливш бонус хънт. На 200, на 370 лева сме. Началният баланс ни беше 300. Отиваме на Ocean Gems Bonanza, която даде 5 скатера, между другото. Не знам дали това е най-хубавия бонус. Нямам представа как ги изчислява, нали, колко скатера ще даде и кой е най-хубав. Тя е някаква нова игра. За първ път я чувам и отиваме. Някакви рачета са падат тук, някакви си работи общо взето. Даже не помня на колко. На 50 стотинки я хванахме, оле звука направо ще ми гръмни главата. Само да го намаля от някъде. Ще ви го намаля на вас, аз ще си го слушам. Така, айде да видим какво ще стане сега. 10x. Тя е май нещо като Sweet Bonanza. Да, буквално същата е. 5x, 8x, 6x наведнъж пусна. Добре, трябват ни врътки сега обаче, ще ги върже. 22x. Окей, 14. Поне 100x ако направиш е супер. Доста ексове дава, но не връзва доста линии. Искаме по-хубав скатер. 15 врътки са предостатъчно. Тук ни върза. Празни врътки общо взето за сега. Добре, тая жълтата риба дай да видим. Не. Реши, че няма да я дава. 100x! Не можа да го хване обаче. Какъв бейт ни направи. Зелена. Звездички, зелена риба, нещо. Това. Общо взето доста слаб скатер. Да, много слаб скатер. Тук я повъртях тая, за да ни го даде. Даже 5 скатера фанахме, както виждате. Аз не знам колко трябва да хванем, за да пуснем може би 3. Тук не ме питайте как съм го фанал бонуса. На 20 стотинки общо взето. Те са готини. Сега трябва и с лайлдове да ни са паднат обаче. Ох, ужас. Там в края няма какво да вържиш. Тук по средата по-може да вържиш нещо, но... Ужас печалба, както му се вика. Ужас печалба. Чао Крю, която фанахме бонус на 1 левче. Обикновения бонус. Така, тук фанахме бонус на 1 лев. Което беше пълен майтап. Но искаме ексове и котенца общо взето. Не ми казвай, че ще ме приключиш. Не, това е пълна подигравка. 8x. Ужас. Хора, благодаря, че гледахте този бонус хънт.
В крайна сметка се оказа успешен, но излезнахме с доста малка печалба от 300 лева депозит. Общо взето изкарахме 390 и нещо, което е доста малко в сравнение, че още в началото фанахме страхотни бонуси, то на тази игра Hercules Pegasus. Но, каквото такова, пожелавам ви хубава седмица, всичко добро, играйте с пари, които може да загубите, не се пристрастявайте, това е само начин на забавление и ви желая всичко добро и много хубави летни дни. Чао, чао!